Не бе, знаеш са, отивам аз нали там отивам. И он ми вика, нема вече, свърши. Абе, как свърши бе? Викам и като излетех и павен шамар, като му го забих и то легна. Обаче, защото са, нали майка ми позна леля му и не мога и го стих да лежи. И после обаче, нали, пак отивам там и то па няма никой викам, бе. Не, и този път, нали, влиза луна и само вика, мама, гледай в очите като говориш, гледай в очите, и тя като се разведа, брат. И викам сега, не ме страшно така, не ме страшно, само ми отговори. Къде са маслините? Евроспорто се гледа. Обаче, нали, като не излезат, като директор така, като ме налетеха на стрите. И аз така само си прекарам. Там като дистанционни туришка да крътам. Няма сни! И то обаче няма нали мозък, то овца. А он лежи на земята и викам, браточка, стай бе, браточка! Стан! Ти не видели, че тия беха летници, но налетеха от всекъде, не видели и долу, или гняр. Такова, викам ви направо побеснех и затех, палени шамар, то легна пара земята. И пошла пускали си по-ледо, че ме разгота и белята сте му направили радио. И ги няма маслините. И ги няма. Това се държавата.